Майстор Драчев на баскетбол съм. Наблюдавам срещата след Кайца Търговище и Медицинския университет Варна. Резултата е 80 на 83. Полза след Кайца Търговище. Да, интригуваща среща, много интригуваща. Знаете ли кои са моите любими баскетболисти? Никос Галис и Георги Младенов. Георги Младенов Василевски. Лично го гледах как ги размените Реал Мадрид. Номер 12 е Георги Младенов, не любими баскетбол. О, бомба! Баскетбол. И там съм добър, не както на футбол и на бокс.